Привет, в днешния ден ще си говорим за това как да изградим своята тренировка. Уф! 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 по-скоро каква е логиката, какъв е процеса за изграждането на една тренировка. Може би се питате в момента каква е причината, какъв е смисълът, аз да трябва да имам някакъв процес. Не мога ли аджиба да си правя каквото си искам? Не мога ли да се оповавам на моя вътрешен глас, който ми казва э, Е! искам си прави малко лек преса, малко бедено разгъване, нещо също ми си правите, малко ръце. Причината, поради която вие трябва да имате процес, е, че вие трябва да се оповавате на лойка с дисциплина, за да може гласът, който визуализирах преди малко, да бъде притапен, приглушен, снижен и тотално прокурен от вашето съзнание. Също искам да кажа нещо, което е изключително важно. Нещо, което кара много хора да си мислят, че е граалът към успеха, към тяхното физическо развитие. а именно тренировъчната програма. Тренировъчната програма не е ключът към вашия успех. Ключът към успеха е какво правите вие. Дали се напълвате, дали сте дисциплинирани, дали сте постоянни, дали прогресирате на упражненията, върху които има смисъл да се прогресира. Тренировъчната програма е просто едно средство, което да вкара всичко това нещо да го кондензира в вашия личен график, във вашия бизнес график. Един човек може да има успех с 3 тренировки на седмична база, друг човек може да има успех с 5 тренировки на седмична база. Разликата е, че не всеки човек може да тренира 5 пъти седмично, друг човек ще може да тренира да речем 4 пъти седмично. Това нещо няма значение. Тренировъчната програма просто кондензира това, което вие трябва да правите по начин, по който ще може да влезе в вашето ежедневие. Това е. Нищо повече, нищо по-малко. Всичко друго зависи от вас. Също искам да кажа, че тези принципи работят за абсолютно всеки един тренировъчен сплит. Тоест няма значение дали вие предпочитате да тренирате по-често и да правите да речем бутащи крака, дърпащи или пък горна долна или пък а, цяло тяло. Това нещо няма значение, но, но сплитът няма значение. Първият слот в твоята тренировка винаги трябва да бъде зет, от упражнение, което ще таргетира мускулите, които ти искаш да натвариш в дадената тениовка, с възможно най-базовото многоставно упражнение. Т.е. ако ти отиваш да правиш гърди, отиваш да започваш с лежанка или кофи с тежест. Ако ти отиваш да правиш рамене, започваш с военна преса. Ако ти отиваш да правиш крака, започваш с някаква вариация на заден клек, лоу бар или хай бар. Ако ти отиваш да правиш гръб, започваш с конвенционална мъртва тяга. Okay? Тук искам да кажа едно нещо. Не ме интересува кой си, не ме интересува откъде идваш, и не ме интересува какво стари си намерил, което оправдава твоето вътрешно желание да не правиш тези упражнения. Не съм видял натурален бодибилдър, който да има впечатляваща физика, който да не е посветил много голяма част от своята тренировъчна кариера върху акумулирането на сила за повторения на тези упражнения. Това е. Как растат мускулите? Чрез прогресивно претоварване. Кой е най-добрият метод за стимулиране на прогресивно претоварване? Във времето. Базовите многоставни упражнения. Дори след години тренировъчен стаж, ти ще можеш да индуцираш нов стрес. Но това няма да се случи, като правиш едноставни упражнения, изолиращи упражнения. Те не позволяват това нещо. Следователно, спри да бъдеш малка кутка и си постави за цел твоята тренировка да започва с базово упражнение. Това е. И ако малката кутка в теб започне писка и ти казва, а, нещо не съм много сигурен дали искам да правя мъртва тя, а, не съм много сигурен дали искам да правя млежанка или кофе с тежест, а, нещо не съм много сигурен дали а, искам да вдигам по-тежко, ползвай лойката си и използвай ума си. Как растат мускулите? чрез прогресивно претоварване. Кое ще бъде най-доброто средство, чрез което аз мога да постигна прогресивно претоварване? Отговориш на този въпрос и ще видиш как тази малка кучка лека по лека ще започне се принизява, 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 ще мукне и накрая ще изчезне. Към да кажа още нещо. Единствените хора, които могат да придобият някакъв резултат, видим визуален, без тежко вдигане, базови многоставни упражнения, това са хората, които са генетично дарени, които ще си бъдат яки така или иначе, без значение какво правят, и или хората, които употребяват анаболни стероиди. Това е. Втория слот в твоята тренировъчна програма трябва да бъде зает от вариационни упражнения. Сега ще иллюстрирам какво имам в предвид. Ако да речем отиваш да правиш гърди и си правил и си започнал с лежанка или пък кофи с тежест, на второ място ти можеш да вкараш вариация на някакво бутащо упражнение. Ако ти си отишъл да правиш гърди и започна на първо място с лежанка или кофи с тежест и за тренировката имаш за цел да направиш 12 работни серии и да речем първото упражнение ти е било 3 работни серии. Следващият слот от 6 серии Нека бъде заед с вариационни упражнения. Какво представляват вариационните упражнения? Това пак са многоставни упражнения, но има някаква разлика в натоварването спрямо първото най-главно базово многоставно упражнение. Тоест, ако си отишъл да правиш задна верига и започнал с мъртва тяга, на второ и трето място може да поставиш тяга с правя крака или гребане с штанга, може да поставиш набирания, със тежеш, може да поставиш скрипец, може да поставиш гребане с дъмбел и така нататък. Ако си чува да правиш крака и започнал с клек, на второ и трето място, може да сложиш Пренклек, може да сложиш някаква форма на пади може да сложиш хакен клек, може да сложиш лек преса, и така нататък. Тоест, избираш упражнение, което ще те пести повече, но пак ще бъде многоставно и пак ще ти позволява вдигането на някакви значителни товари пак ще ти позволява някаква форма на прогрес. Защото не ме интересува кой си, не ме интересува откъде идваш. Няма как цялата ти тренировка от 12 серии да бъде изградена от многоставни упражнения, основни, базови. Няма как, ти ще се потрошиш, ти ще умреш, ти ще се контузиш. Невъзможно е. Освен ако не си от тази група специални хора, които са генетично надарени и или употребяват анаболни стероиди. Там може да се прави каквото си поиска човек и пак ще има резултати. И факта, че тези упражнения са малко по-различни, натварят мускулите по малко по-различен начин, да речем на скрепеца, на машина са, позволяват малко повече свобода, да речем някои от тях изискват малко повече стабилизация, ако да речем решите да използвате дъмбели. Тези упражнения може би до известна степен ще припокрият това, което липсва при базовите многоставни упражнения, т.е. малко по-специфично натоварване върху конкретната мускулна група, която искате да таргетирате. Казваме специфично натоварване, е време и да отидем към третия слот, който е изолиращите упражнения. О, това нещо ми е любимото, защото в 2023 година все още има хора, които слушат вътрешния си глас и се фокусират върху изолиращи упражнения, защото, видиш ли, те ги усещат добре, видиш ли, при това упражнение като го правя, аз ще оформя. Ей си кой си мускул. Аз ставам скулптур. Мен ме интересува кой си. В човешкото тяло няма пълна изолация. Примерно, когато правиш флайс, ти си мислиш, че изолираш гърдите. Няма такова нещо като пълна изолация в човешкото тяло. Ма правиш флайс, ти да, натвараш гърдите. Но натвараш и пренето рамо. И също времено, бицепсите... Са в изометрична контракция, за, за да държат лактите ти в статична позиция. Тоест ти не изолираш напълно, защото нещо в човешко тяло няма. Когато правиш състарения в страни, ти си мислиш, че натварш средното рамо, но всъщност ти и предното рамо, натварваш и заното рано, натвараш и трапеца. Отново, защото пълна изолация в човешкото тяло няма. И отново, за да премахнем вътрешната и емоционална кучка в себе си, която я пиеме и ти казва А, Бритли, май не трябва да правим а, бицепс, а, малко трицепс, ще вкараме и след това малко прасец, малко бедрено разгъване, малко бедрено разгъване. А, че нещо тук не ми се вдига тежко, а, искам да усетя, да, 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 искам, искам, искам да усетя мускула, искам да, да, да усещам как работи мускула, защото по този начин а, ще се оформя и ще изглеждам като бодибилдър. Именно тук вие вадите своето най-добро уръжие, а именно лойката задавате си въпроса как растат мускулите и по какъв начин аз мога най-добре, най-ефективно и най-дългосрочно да правя това, което карат мускулите Сега, да растат. Сега, не ме избирайте погрешно. Изолацията трябва да присъства в вашата тренировъчна програма, защото изолацията ви позволява доста специфична работа в сравнение с всички други упражнения за дадена мускулна група, за тази мускулна група, която тренирате. Но, ви позволява да тренирате много специфично и изключително директно, в сравнение с мелоставните упражнения, мускулната група, която искате да тренирате, без да имате негативите на това да постигнете същото нещо, но с бази упражнения. Кои са негативите? Централна умора, по-слабо възстановяване. Да изоливащите упражнения ще ви помогнат точно с това. Директна работа за данена мускулна група, без допълнително натваряне. Това беше от мен, ако имате нужда от специализирана помощ, можете да запишете безплатен чат съвместна работа с нас на нашия вебсайт wwwno fitnesscom като там ще можете да разгледате резултатите на нашите клиенти и на разговора, ние ще се запознаем с вас, вие също с нас, ще ви разпитаме докъде сте във вашето фитнес джерни, какво изпира от на точка на постигане на вашите цели. Ще обясним какво представлява работния процес, ще ви споделим за софтуера и приложението, което използваме и така нататък. И ще разберем дали цялостно можем да работим заедно. И ако смятате, че можете да се доверите директно, искате да започнете работа с нас, чрез услугите, на които имаме помената цена в нашия вебсайт, можете да се присъедините директно към на Obvious ако сте мъж или на Obvious сломан, ако сте жена, или пък ако просто не си кефите, искате да подкрепите нас, както и хвата си, можете да закупите някакия магнезия в карбонат на Obvious Chalk. Това е нашия брандиран магнезия в карбонат, който ще мая да не изпускате щаните, които вдигате. Това от мен ще се видим в следващото видео. Чао!